Коледните и на годишните празници са време за обновление. Време, в което всеки от нас се обръща... Казвате се по една шаро? Вие не попиваме една шаро? Нека топлината на домашния уют и обичта на близките ни изпълнят с вяра да вървим напред с отворени сърца. Айде да сме живи и здрави! Да през 2017 година много пари, много здраве, много любов, много щастие. Хайде, Росене, за последен път вече ти ни правиш. Сега ще се слагаме да пиеш. Да загърбим езика на омразата и да дадем път на разбирателството, което да се предаде в между децата ни. Трана, Боже! Като добри и отговорни хора, искаме в нашето общество състраданието, съчувствието, вярата, случилото се след трагедията в Хитрино, когато мнозина сънародници приеха чуждото страдание като свое, но и изпълва с увереност, че сме на прав път и чуждо от нас има много достойни за подражание и вдъхновение. Ние българите сме народ с древна и славна история. Посрещаме и битките, и празниците заедно през вековете. Заедно сме и днес в новогодишната нощ. Заедно гледаме с увереност напред към по-доброто бъдеще, което са нищи искове. Нека новата година донесе на всички българи, където и да са те по света, здраве, мир, надежда и благоденствие. Честита нова година! Браво! Стига се! Плазма! Стойко! А? Браво, тати! Да сме живи и здрави! Тата! Айде! Тай, майко! Браво! Айде! Да сме живи и здрави всички! Здрави нам, браве! Да не честита! Дай да ви цункам! Айде, Валя! Да сме живи! Айде! Нова година да сте живи и здрави! Добре, ще да навежда нещо.